Здравейте! След 5 годишно прекъсване възобновяваме интервютата за историята на айкидо в България. Това се дължи както на многото въпроси, които получих от айкидисти в България. Има още години, когато не е казано нищо, има още много неща. Моля ви се, направете така, че ние да се запознаем с тях. Оказа се, че и почти всеки, който се занимава с айкидо в България, ги е гледал подробно и дори по няколко пъти, което е много добре и е удовлетворение за времето и за работата, която отделихме. Днес ще започнем отново с Краси Цветанов и ще говорим за 1985 година, когато слагаме една демаркационна линия, че започва организираното айкидо в България. Видяхме от старите интервюта, Георги Пенев започва 80-та, Краси започва 82-та година, но 85-та година в историята обича така да определят едни събития, които отрязват периодите, и това събитие беше посещението на Рома Хофман и Евжи Помяновски в София, които може да се каже, че за първи път тогава показаха ясно завършени оформени техники, които не са учени от учебници, от снимки, ами са преподавани от сенсеи. Те точно тогава се бяха върнали от Франция, където бяха покрили първи дан с черни колани, с законни хаками. В следващото интервю то ще бъде директно вече с Евжи Помяновски. Той беше гост в София през юни месец тази година, 2025, и той разказа неговата гледна точка, но за да ви подготвим за него, днес ще разговаряме с Краси, да си припомним това събитие. За мен лично то беше много важно. Аз преди това вече бях тренирал около 5 години карате и в този семинар участва моят треньор по карате Бойко Йорданов. Аз това Краси не го познавах и който ми каза: тук бяхме на семинар, едни поляци показаха айкидо, беше много интересно. Аз през това време бях в казармата и естествено не можах да участвам, но бях прочел вече айкидо и динамичната сфера и така моя поглед се беше насочил да се преориентирам, и това, че има възможност в България вече систематизирано да се тренира айкидо, което после се оказа, че не е точно съвсем така, ме насочи и затвърди желанието ми. След като се уволних, се обадих на Стефан Хинков, той ме свърза с Жоро Брадата, Георги Пенев и така влезнах в, да го наречем, първата организирана група по айкидо, макар и не много легална и законна по това време. На стадион Академик тренирахме айкидо на едни големи прозорци. Официално пред братската милиция, комунистическата милиция, се правихме, че тренираме джудо. Сега Краси е активен участник, за разлика от мене, в този семинар, и затова той ще е много ценен да разкаже. Той е още млад и със свежа памет и помни всичко, и да разкаже, Краси, как така се стигна, как се организира този семинар и това Юрек, както ние го наричаме. Евжи означава Георги или Джордж, Юрек може би Жоро на български. Между другото, Евжи Помяновски знае отлично български език. Ние си мислехме дълго време, че майка му е българка, но тя не е българка, е работила в посолството на Полша в България. Той идва през ваканциите и младежката любов с една млада очарователна българка направила така, че той да научи български и вече 40 години да не го забрави. Така че, Краси, разкажи ни какво си спомняш от това, как се стигна до тази идея да дойдат двама вече наистина оформени айкидисти, които да показват. Има нещо друго. 85-та година, първи дан беше много. Джанет Клиф, една от така най-известните жени инструкторки по айкидо, в едно нейно интервю Джанет казва, че тя като е почнала да тренира, нейният сенсей е имал много високата степен за тогава, трето кю. Това е било пак 80-те години. Така че, Краси, заповядай.
Аз искам да ти благодаря за възможността, защото времената минават, т.е. годините минават. Сега говорим за нещо, което се е случило преди 40 години и много от хората не го знаят или не го чуват и е хубаво твоите идея да се записват части от историята, за да останат за бъдещите поколения, е много хубаво, за което ти благодаря. Как се стигна до семинара? Както знаеш, Георги Пенев е учил в Полша, жена му е полякиня и по някаква такава връзка се стигна до положението да поканиме двама майстори по айкидо. Това беше първия международен семинар с чужди майстори. Нещо такова не се беше случило преди това. От 1982 до 1985 година ние си тренирахме, наистина минавахме като хора, които се занимават с джудо, нещо там правят, но не бяхме опасни, както бяха в тези времена. В карате имаха по-сериозни проблеми. Така че, всъщност, благодарение на познаване контактите на Жоро Брадата, се случи така, че Роман Хофман и Ежи Помайновци дойдоха в България. Това бяха наистина първите майстори, които показаха истинско айкидо. По това време гледахме на видео, гледахме книги, то не книги, ами даже ксерокопия на книги, защото те бяха много скъпи и нямаше достъп. Да, някой може би в чужбина можеше да донесе нещо, но беше голяма рядкост. И това бяха наистина първите майстори, които ни показаха айкидо. Групата беше изключително малка. Залата тренирахме на новия стадион Академик до зала фестивал, на което сега е Асикс Арена, мисля, че, в залата по джудо. И там татамито беше българско. По това време се правяха такива татамита в Вятово, Русенско, да. С брезент. Те бяха добри, значи всъщност нямаше нищо, но те бяха добри. Когато майсторите, спомням си от това време, когато дойдоха Роман и Ежи, те казаха, ние се замислихме, че може би в залата няма шомен на иероглифите на айкидо и в последния момент казва, взехме един картон и написахме иероглифите, за да има нещо, което да сложиме в залата, защото по това време това беше пионерски подход. Абсолютно. Ние бяхме щастливи и радостни, че играеме, че правиме нещо, дори не отразяхме как минава времето и как са минали годините. Но Роман и Юрек ни показаха първото айкидо истинско. Преди това ние бяхме една малка група от ентусиасти, 5-6 човека, всичките такива едни здрави, големички, паданията бяха лекички, единствено малкият Жоро, нали, той беше хореограф и той беше добър в паданията. В самата зала имаше едно такова високо, голямо скочище, един дюшек като за висок скок. И пред него правихме тежките падания и по-сериозните падания. Когато дойдоха Роман и Юре, казаха, вижте сега, ако искате да играете айкидо, това нещо трябва да го махнете. Да си падате навсякъде в залата. Да си падате, да, навсякъде. Въпреки всичко, оказа се, че всъщност залата отдолу беше с паркет и беше доста твърдо. И за да могат да ни покажат някои неща, в средата направиха един квадрат от дюшеци по физическо, които сложиха върху татамито и там изпълняваха невероятните изпълнения. Нали, Юрек хвърляше Роман или обратното и ние гледахме с широко отворени очи, казахме, това не може да бъде. И така беше началото. Спомням си, един път Роман трябваше да ни покаже как трябва да партнираме на техниката ИКЮ и каза, вижте сега, ето, погледнете. Хоп! И направи нещо и аз падна ми чинето, защото всъщност нямаше партньор, а той сам го направи и беше невероятно. Никога не бяхме виждали човек сам да си направи техника. Сам движението, наука сам го направи сам. Да, и беше страхотно и невероятно. Онези времена бяха страхотни. Един ден казаха, спомням си още нещо, аз съм си водил тук записки, започнаха да ни показват с букен. По това време нямаше букени, нямаше нищо. Добре, че в залата имаше не такива малки гимнастически тояшки, с които се упражнявахме. И той застана пред мен с една тояшка и каза, имаш ли ми доверие? И аз казах, да. Той каза, не мърдай. И само с един хубав удар и го спря на секунда, милиметри от мене. Един ден ни накараха, казаха, утре ще ходим на Витоша.
По това време аз бях на 21 години и никога не бях ходил на Витоша Черни връх. Но Ромен и Юрек ни заведаха, взехме лифта, качихме се нагоре и там снимките после ще видиш, беше невероятно. Показваха ни упражнения с Бокен, с Джо, показаха ни истинско айкидо, какво всъщност трябва да бъде и как да изглежда. Те сложиха началото на организираното айкидо, за да не се губиме по книгите или да се чудиме какво да правим. Бяха страхотни времена. Така че наистина може да се приеме, че с тяхното посещение започна организираното айкидо в България. Всъщност, аз мисля, че те бяха първите чужди майстори, които дойдоха по айкидо в България 85-та година. Да, точно така. Аз именно заради тях и като беше сега Юрек в София и пред всички казах и в залата, че именно той човек е, заради когото започнах да тренирам айкидо, за да направя една малка връзка към следващия етап. Пак благодарение на Бойко Йорданов, треньора ми по карате, януари месец, значи аз се върнах октомври месец и почти веднага започнах в групата и той ми каза, в ООН вика, има една група студенти от Африка. Той го каза малко по друг начин тогава, които говорят на френски, точно за мене, и тренират айкидо. Аз отидох една вечер, видях ги, бяха 5-6 човека. Единият от тях, който водеше, беше с кафяв колан, първо кю, и му казах така и така, ние тренираме. И той вика, да, дайте да отидем във вашата зала. Викам, да, в момента тренираме и се качихме. Сега гледам колата с червени номера, един друг сяда да шофира, този инструктора сяда на задната седалка и ме кани до него. И викам, сега, какви са пък тия студенти с шофьори, това беше едно Рено официално, което ни впечатляваше много по това време, 85-та година говорим, нали? И после разбрах, че това всъщност е посланника на Конго. Той дойде, видя, каза, те са много гъвкави. Самият той и неговата група от Конго бяха по-така твърди и стегнати. И след като направи това посещение, той направи една тренировка. Го поканихме. След един месец беше заминал за Франция, покри първи дан и като дойде, той дойде и каза, хайде сега да почнем да работим заедно. Аз имам вече черен колан, ще идва Бернар Буария, пети дан да дойде по това време в България, беше нещо така огромно. Даже не вярвахме, че може да се случи. И най-важното, което тогава лично си спомням, защото този разговор той го проведе на руски с Жоро Брадата и с малкия Жоро двамата. И те след това ни разказваха, аз пък с Георги Иванов, ние живеехме в една посока и 45-50 минути с трамвай и с автобус се прибираха заедно. Той към Люлин, аз към Западен парк. И той казва, като професионален треньор и хореограф, каза, вика, разбираш ли, вика, той ни дава методиката, подредените неща едно след друго, което естествено, сега в момента никой няма да изненадаме, като кажем, че за всеки спорт тя е много важна, подредена, направена. И това всъщност този човек, и то беше вече 4 години се занимавахме с него, и можем да кажем, че наистина той методически така, всички техники ги подреди и ги направи. И тогава Бернар Бори даже идваше 2 пъти в годината. Или... 2 пъти идвал? Нали? Не, повече, 3 или 4 пъти. Може, да. Аз бях все покрай него, си спомням и превеждах, но даже идваше в началото 2 пъти в годината и тук Ари Джумбо му плащаше всички разходи. Скъпите билети, сега ние го настанявахме, аз го настанявах, плащах на един приятел в апартамента му, който беше до нас, той там живееше, нямаше хотели, но скъпия самолетен билет за това време го плащаше той, така че можем спокойно да кажем, че тази сериозна методическа база, на която стъпва айкидо в България, се положи именно тогава. Благодаря ти, Краси. Мисля, че направихме добър увод към вече по-голямото интервю, в което самият Евжи Поминовски ще разкаже как се е чувствал, как е дошъл, какво точно са направили. Благодаря ви.